спазваме всички принципи. Благодаря на колегата тук. Трябва да му кажа, че имаме удоволствието съвместно да присъстваме на сватбата. Студентите са също музиканти. И искам да кажа, че специално за мен е голямо удоволствие, че и двамата са музиканти. Тъй като кума и комата също са музиканти, 10 години вече се мъчат заедно по този път. И знаят, че ако не бяха така заедно един до друг да се помагат, трудно като че ви ще бъде по този не много лек път музикантите. Затова искам да вдигнем всички тост за бъдещето, за успеха на това младо семейство, за техния добър житейски път, който надявам се, че с упоритостта, която те имат, ще могат да направят красиви. Здраве на всички, приятно прекарване!